Здравейте хора и добре дошли в днешното видео, където ще играем на CS2 с Фейс Кристио или по-малко Кики. Да, ще играем на CS, защото видях, че миналите последните две видеа са ми харесали. Извинявам се, че преди Scout Challenger нямаше доста време в видео. Но сега факт след Scout Challenger е едно нормално. Нали? Нормално. Нормално! Сега като чакаме да я намери игра, може Кики да кажеш, че си тука, нали? Това няма да знае. Добре, явно Кики не е на този свят. Кики? Кристияне! Ай, хора, какво стана с Кики, бе? Там! Ще се обадиш? Yes. Искам Мираж да играем, не ме интересува. Да, банвай дъст. Ке ти диско... Не си... на мене скоро ми дават такава за значка за 5 години ветеран, бе. Please, please, Мираж. Please, Мираж. Please, Мираж. Please, Мираж. Найс. Аз съм жив. Yes, аз съм зелен, what the fuck? Аз съм синия най-хубавият цвят, бро. Не, червен. Червен тук няма, нали знаеш? Синия. Само Левски. Защо мълчиш? Кики, ами кажи сега Да. какво почнем. Чувам те. Сега чуваш ли ме, Кики? Да, Какво казва? дали те чувам? Добре, сега ще си дигна микрофона и ми кажи дали ме чуваш. Не те чувам, ако говориш. Не ме чуваш. Да. Ая? И се почва играта. Маля, не съм играл CS от 5 години, бро. Да, бе. Сега излиза да ми ти им бие 3 каси. Гледате ли? Или не се. SpongeBob, квадратни гащи! Бате. Спанч Боб, квадратник. А виж този, жълтият от другия отбор, той явно се прави на интересен. Представяш си сами да играят CS. Сами играят CS. Това е доста съмнително. Кажи бе! Хора, знаем, че MP седмичката е уникално оръжие. Кики, трябва да сложиш това оръжие в инвентара с победка в началата щупа. Let's go. Grenade out. Пак не са това. Те седвам. Абе, то става помпа направо ги разби. Абе, само си нямам пари, бе. Не.
Наш ще Ай, вземе гуми. дефюзки. Бай дефюзки, гайс. Hadi biraz zor çaba ya. Ако те не... Оле, ако те не... We are out of here. Не, пише. Grenade. Laying down smoke. Тук съм и... Фак. Ето го. Да. Един. Пате. Аз, двама. Да, бе, знам. Кики, як се не е... Ела. Shit you. Fuck you, man. Nice. Тигра, кита, писида, кита. Барат, само с 201 демидж ще направи 4 кила, бро. Оставили се стига на едно. А то даже няма 201 демидж. Не, аз един съм му набил 93. Като цяло на всеки съм Move it, набил son. за леко. Grenade out. Grenade. Пак цап. Спечелихме рунда, бе, какво ни трябва? Throwing fire. Че. Мид много тежко. О, май брат. Мид. Оу, а не мид. Шип. Какво? Нищо другото пича не хитва. I love Grenade out. Браво, бе. Леле, Smoke. Flashbang. чакайте, бе, точка не беше ли жив? Ай, бе. Throwing smoke. GBB. I know. Не, кича. Ето го. Defusing the bomb. Не имаше. Аз губих и аз. А не, аз съм имал дефюз. Не, той имаше. Брат, имаше буквално, аз го гледах и той имаше дефюз кит. Отгоре го пишеше. Бате, баси слепок си. После ще върнем видеото и ще видиш. Добре. I love. Ти видали кой? Знаеш, кой дефюз беше? Ой! Арна. Знаеш, Така да е, да. Адер. Някой сме на защото. Grenade out. Айде, на нашия биха. Бър. Ела, Adar. Adar. What the fuck you doing, bro? Ya ne yapıyorsun ya? о, хил.
Той за малко ще ме убие. Нищо! Така ще го ако убиеш някой. Не, няма. За втори път. Знаеш ли какво? Пиквам АВП, пиквам с АВП. Имам 309 кг на АВП. Смятай. Искам, който гледа видеото да напише какво спорт тренира. Аз тренирам картинг и дали някой също тренира картинг. Ако тренира... Ако особено спидбърца, красна поляна, направо перфект. Ще познаем. Let's show them who we are. Ей. Да, бе, аз съм по-добър от Борис Петров. А? Ей. Шо ми лаги така, бе? Добре, прави. А, брат! Нямаше никой на бъто! Ей, Спонж Боб, кафяви гащи! Спонж Боб, квадратни гащи. Спонж Боб, кафяви гащи, защото се е насрал той. Grenade. На, Искаш ли да умре? Искаш ли да умре? да. Айде бе. Nice. Пак е So бал. Дай ми якото, плиз. Ще ти дам всичко, може. Дай АВП. Пазе бисмилlah. Нали батко? Come on, chop. Throwing a grenade. Roger. Yo. Не, брат, що ми лаги Grenade. Ще игра. Ще лаш, много лаш. Terrorists win. Хора, ако се чуете от какво е там, да си чека. Пуснат ми Roblox. Не, брат. These fellas are Там, gonna be майко. out the smoke. Деси пари, кари, аула. Има бомбов мит, имаме бомбов мит. Има един, който беше на А, който е на Ето я... Валя. Throwing fire. What? Еле! Макс Валхед. Не. Counter-terrorists win. Champion. Thank you, bro. Дейки! Аз съм първо място в лидера. Бия ги всички като моя. Да, е. Защото си толкова на А, не. А, Цяла ли си на първо място? Като почна да игра Да. с това. Ти а? Виж какво съм. Какво си я? Go. Къде си бе? Аха, ясно. Laying down smoke. Ами, Grenade out. го убил. Би. Би. Пало си ни. Би. На едно е, Пало, се би. Може да
Дет. Дет. Балон. Идвам, вади, идвам. Аз би. Айде, бе. 3 кила, а? Май си на първо, май. Все още не. Аз съм най-добрият в цялата игра. Само Просто умри с това да ти го взема, бе, умри, бе. Да не правиш кил, бе, да не правиш. че един соп го дропна, брат. И насрах. Remember, this is Bandit country. Shoot everything that moves. Ей. И аз ако ги чакам с това, те нямат никакъв шанс. Туато. Не, може да се бъде това фалша бъде. 3 Б. Идвам. Това майка няма на едно. Плюс бомба. Де раби. Един на... Бързо НАТО и дефюзвай! I'm defusing the bomb. Къде ти е Скай? Къде ти е? Easy peasy lemon squeeze. И кажи ми, не ти е много тъпо в момента. Махня, мама. Ето си. Аз ще Аз съм дигал, бе. Да, твой грозен. Да. Кой го казва? Кой е 5 пъти по-грозен? Обате... Знаеш какво ще взема... Не, Между другото, може да се потвърди, не знам дали е дигал челенджа, който беше без или откал челенджа, че RTM казва, че не е казал нищо за това, че твой дигал е Не винаги лъжа, не ви дреме, брат. Той един път го каза, сега потвърдявате. Но береш, бе, бададунка. Щит. къде. Зад тебе. Гледай Window. Кой е ли тука? Там. Второ. Getting stuck right into them. Маля, с много демидж съм. Сега ще станат Влади. На един съм го набил 100, а на другите двама, знаеш колко съм ги набил? 99 и на двамата. 1603. 397 общо. Да. Или 390 и да. О, когато окото ми. We the kind of city over. It's a power No. Ха? Planted. Не, брат. Bomb has been planted. За колко време? 30 минути споко. Ма брат, Кики, защо го направи? Сега Го. Ега ти трола си. Те, какво ще... We are the best. Хора, коментирайте долу в коментарите. Кики е най-слабия на CS. Добре. Аз бяхме силния тогава. Елс. А той ти бамва на 300 демидж, аз бях 200 и няколко. Бамбата на 3 кила. Не е бях. Добре, на 3 кила да е, така ли. Напред, това беше той. Да, И издах беше ти те. втори. Колко пъти уби оранжевия? Един път. Хора, коментирайте колко пъти? Не коментирайте. Ох, какво
Good cover, bro. I'm planting the bomb. Шо. Ясно, бе. О, бе, пет си взимаме, бе. Бе. Мерсито ме схватна това, бе, пет нещастно. Сега ще. Раз, ма. Let us go. Първо ще се напрачам, бе. Наравно, че ще ме от мен Smoke. I'm throwing a Бе, grenade. то ли си, бе? Да, на едно съм проблем. Да, сори. Yeah, your mom died. Проблем, да, на едно съм проблем. Проблем? Ой, ти саки, таки, току, таки, так. Арики, таки, пуки, маки, так. Так. Ей, сега идвам, братленце. Ти ако знаеш, то къв много скъл сяда. Абе, чакай, бе, аз втори път не го убивам, бе. We must work together. Throw in smoke. То не може да похва. Throw in fire. Ще пак аз ме взява. Сега заради тебе ще загубим. Той пак се някъде, окей, супер. Go, go, go. Smoke. I'm throwing a grenade. Значи, брат, то синя ще го репортна за дифинг. Защото им казва къде се. Go. Hadi bitirelim bu işi. Хора, искам само да видите. Guys, I tell you, we kill them all. Да, бе. Smoke. Хора, коментирайте Соня Сквир. Този
Right. report za... Ako Ya sam yapma yapma, vojvodski fuck you. Yapma. Създаване Тук съм. на приятности, ако сте на английски или там някакъв друг език, брифинг е на английски. Hiç kendi kaşındı. İyi oldu. Няма да ги İyi oldu kanka. Ако Hiç ya. You'll cry like bandits before you die. Що бе, какво стана? Защото брат ни издава къде сме. Oyunu bitirdik. The fuck? Bunun kafasına sıkalım. Ама няма ги бити, сега 11 на 6 са. Не. Vallahi bilmiyorum. Точно. Aynen. Окей, си байк, ти каракита Китай. Yok yok. boş ver. Надминали ме с демидж или още не си? 200 дена съм. We must move. Не. Обе буди конема. We still can take your eyes out. Throw in the flashbang. Kanka atak şu malı. Bitch, no bitch, plus edge. I roll or bad, so 6, 7, bitch, no bitch, plus edge. Сега сме 3 срещу 5. Един рудбат разница е. Да, ама сме 3 срещу 5. Нищо. Аз следващия рунд няма да имам и пари. Guys, we must to get this round. Go for it. Guys, I tell you, we kill them all. Throw in smoke. Какво? Sol taraftan vurdu. Влади. Не знам, че съм в най-тъпата игра си обър и ротно исках да видя нещо и нещо какво. Hepsi orada. Bomba var diye. О, да. Вади за год гарама си дам. Махни, бро. Трябва да помоля нашия мотор. Adar, please drop something. Please, bro. Please. Thank you so much. Russia, I do It is time now, my brothers. Smoke. I throw in the flashbang. Darn. Görmeden vuruyor işte. Mat görmeden vuruyor. I don't know what they think when they do that. Okay, go. Let's go, my brothers. Going.
Виждаме как е пикнал и на Free Fire знаеш къде съм. Ето е записан. Guys, buy smoke, please. We are gonna push mid. No, pick it now. Because I need pick it. We must move. Now, orange. Nice. Bro, pick us. Ora, je ужасна тази игра. Ужасна. Аз няма случай да го смаря. Tudi ja sam 12, това ще ви бият, бе. Марат, ти знаеш колко е смисъл, тъй като ни решим петима и ние сме там. Добро, стоп. Fuck. Раби, не ми е такова ще се казва. This is what we have been working for. Просто ще го направя така. Не ме интересува, просто пробвам. No, one guy will take it. Please, purple. Go, We must go, win. go, go. Pick up smoke, orange, pick up smoke. И после ми кажете как да го убием. Двама. Един върху. Това ми спря да играе. Сме 5-5. Това наша наистина, ако успее, ще го... Seriously, that was kind of fun. No way. Пак влезе някой с дракон, влезе някой с дракон. Бахте му някой с дракон, който има какво матуси. Тема на рядката база, сигурен съм. Те каквото ми даде от базата, аз ще му дам всичко. Роман пиче. Ти защо трябваше да го убиваш, бе, брат? Нямай. Сега ще падна на 1000 точки, брат. Не стига, че съм 1002. Кристияне, мамицата ти. Бро, just You
главка. Вижте го просто глава. Counter-terrorists win. Вие просто не можете да усетите разочарованието в очите ми. Аз имам някакво чувство, че ще направя 3000 демидж. Не знам защо. Let us go. Land on incarnate. Throw it to the guard. Maybe Buffy Star Mountains. Throwing bomb. The bomb is on the ground. Bring it up on the dash, ice on the beach. Хора, вижте го, бе! Throwing bomb. Planted. Bomb has been planted. Flashbang. Make a great team. Не, няма да намерят бомбата, сляп се. Не. Хора, вие осъзнавате ли, че тази наша игра ще бъде назарана? Counter-terrorists win. На 5 човека. Които Чакай. Let's Вие move сте out. само двама. Вие сте само двама. ги мразят. Вие сте само двама ли? Не бе. Да, брат, аз бях там трима, what the fuck, какво ще стане? Пак можеше. Аз и ти много добре ги въртиме. Взимали сме ги много пъти. 2 в 5. Да, ще направим нова игра. Това нова игра. Това е видеото за YouTube. И няма да го снимаме това видео, плиз. Няма. Няма го кажа. Incendiary out. Идиот. Ето го. Майо. Добре. Тук не искаш да играм още. Тук не искаш да играм още. Окей. Ами, лоби. Дай ми го. Terrorists win. Добре, хора, това беше от днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се и лайквайте, ако искате още видеа. Пишете хаштаг Кики е идиот. И да, чао и се.